Коледни подаръци. Как ми више? Да. Айде, тук с въздуховода излезе. Опа, шампастък. Сега ми види. Даже и въздуховода дринка. Дюбелче. Кашу. Това е била колата на някой паради. Не знам, че да видим това жима. Пак. Уж нямаше, ама решихме, че така по-добре. Пък я е днеска 23-ти подарък за Коледа от нас.